Здравейте, скъпи приятели! Имаме огромното удоволствие да ви приветстваме отново на нашето издание Spirit of Fight. То ще бъде вече второ и ще се състои отново в град Варна на 20 юли 2024 година в спортна зала Владислав. Отново бойците на Украйна и на България ще премерят сили и ще изберем кои са най-елитните и най-добрите от тях, за да можем да излъчим шампионите. Ще има финансови премии, страхотни награди под формата на чисто нови ръкавици, куби, медали и пояси. Входът ще е абсолютно свободен, така че заповядайте. Очакваме ви! Имам удоволствието да ви приветствам на второто издание на Spirit of Fight. То ще бъде между бойците от България и Украйна.